SNTO, много ясно. Към тебе. Къде да те намерим? И продаваш ли битове или ги бачкай само за твоя лейбъл? Само че преди да му отговорим на него, всъщност преди малко така, както свършихме предната част, нали, говорихме за винилите и за техниката, която ползват хората в твоята област, то все пак и там има подразделение. Тоест някой може да, както гената примерно прави, той прави битове, нали, неговите винили. Евгений Семплиров винили, да, само, да. Това си него си го кепи. Както и Мадматик. Някой бачкат, да, само по сцени, в смисъл не правят битове. Да, да. Не, в смисъл, подходите са различни, въпросът е в крайна сметка крайния продукт, нали? Ако имаш идеята в главата си, се получава. На гената му се получава добре. Да, а всъщност, какво да отговорим на Represent Yo, ти правиш битове? Не, защото в смисъл, някакви опити съм правил, но определено не, с него сме сядали някакви пъти. Мислил съм сигурно много пъти, сега не съм стигнал до там просто да... Правил съм неща, но със сигурност, за да твърде критичен съм към себе си, за да си го представя въобще да изкарам нещо такова под мое име, нали? Мисля, че... Интересен е процесът, не мога да... Общо взето, да. Има желание. Да. Но виж колко е яко всеки един на... Аз ги наричам корен на това дърво, се е разклонил надолу по толкова много нишки още, че... Нали, първо ти имаш накъде да ореш в конкретния корен, второ ако излезеш нагоре към стеблото и после е хороната крайния резултат, продуктите, годините. Чиста работа е. Ако това не е култура, не знам как да го наречем, врач. То е... При танците е така и... Абсолютно. И къде ли не? Добре, Драгича, към тебе. Работиш ли върху албум? Ми, да, върху... Моя собствен албум, да. Не. Предполагам, да. Не. Не, ми... Дори не знам дали ще стигне до там. По-скоро искам да... Ще бачкам върху албумите на моите си хора и това е. А като цяло клавиатура... Аз съм вече... Колкото не ми изглежда, вече съм си стар човек. Ай, хубаво. Моля ли се, моля ли? Пък има и срама от белата ми брада, да го това. Не, става, че аз от много години вече се занимавам с музика, въпреки че никой не ме знае. И съм видял, че при мен няма се получи неща. Това удар под кръст, се едно каним някакви хора случайни таки. Не си преценяваме, че ще има интерес. Да бе. Става просто, че аз предпочитам да си стоя и да си правя музичка, снимам видеото на моите хора, си влизаме така, си рафам от време за удоволствие. Това е. Добре, в тая връзка, какво ви е отношението към албумите изобщо? И на двамата? Супер е! Ще правим, ще изкарваме. Сега на сектата се работи върху албум, примката, всички си направят. Защото хора вече бягат от това. Твърде малко хора правят това нещо в България и ще гледаме, се концентрираме на там. Да. Не би трябвало да ви пука в принцип от това. Аз... Да, просто... Не. По-просто е добре да се прави. А просто в сметка албум остава като продукт, нали. Не само ти в един албум може да се разпилееш, дето си вика, направиш и любовно парче, и кувно парче, и хард трак, и каквото искаш може да направиш. И скитовете да добавят красота в цялото нещо. Докато трак за трак, ти като си начертаеш една линия, че бавиш примерно само underground трак, или само кувни, и като кривнеш малко и почват веднага да те последния пример е с Seven City, примерно. Просто е малко по-тясно пространството, според мен. Принципно, да. Ако бачкаш трак за трак, докато според мен основно хората в България го правят поради липса на време. И лошото е, че, нали, сега имаше едно интервю много хубаво на Рик Рубин с Кендрик Ламар, където ти става ясно всъщност защо хората, нали, в щатите правят албуми, които остават по такъв начин. Защото наистина там имаш по-широко поле за изява и нещата се раждат в самия процес на правенето на албума, които не биха се родили никога в процес на правенето на трак или на едно видео. Има го и други момент. Тяхната сцена има купа възможности да правят неща с бендове. Така е, така. Вчера слушах Dear Mama на Тупак, която е, нали, тя не е клубна песен, а стана мега хит. В смисъл, тя стана хит без да има нужда хората да се движат на нея. Така. А това България отдавна не се е случило. Аз не знам. Да, то в световен мащаб е много по-лесно такъв вид парче да стане. Ето, ясно, че други години бяха тогава. Да. Но тук всеки хвърля да прави хит и да отиде в клуба и да вземе първо. Да, твърде много се стараят да се тенденциозно, да звучат по някакъв начин, защото си мисля, че това се търси. А за мен това убива творчеството. Ти тръгнеш да търсиш на всяка цена. Аз много обичам лиричната музика, общо взето, и мисля, че тя може да докосне
всеки един човек, дори тия, които ходят по клубове. Аз затова ви питах и за фънка, защото там е корена на мелодията, брат. Да, тия китари на Рик Джеймс, първо аз направо съм. Бягай. Добре. Към тебе пак, Константин Константинов, получи ли се яко на хип-хоп кемпа, имаше ли много хора и скефиха ли се? Предполагам, че за вашето пътуване до Македония е това, нали? Не, това беше един фестивал в Чехия. Защото аз имам един въпрос и за това също. Да, да, беше един голям, то е един голям фестивал, който се прави вече, мисля, че тази година беше 16-та година в Чехия, в Храдец Кралове. Много сериозен голям фестивал и бяха поканили логопед, които поканиха мен да пътувам с тях и да бъда техни диджей на това събитие и си изкарахме изключително добре. Обедвахте? Обедвахме на доста места в по пътя. С бирички. Обедвахме на доста места, доста приятни, приятни спомени си направихме. Е, те са приятни младежи, няма как. И като цяло беше забавно и беше интересно, нали, първите българи, които излизат на сцена на този фестивал, на който иначе са излизали, нали, хедлайнер беше при Андерсън Пак тази година, който, нали, не съм сигурен, че ви има тук по-близо скоро изобщо. И такива хора като Кендрик Ламар миналата година и, или кога беше преди две години. Много сериозна работа. Те в пика си. Да, в пика си идват, да, хора. Якото е, че хората могат да си го позволят там да го направят и го правят наистина добре. И беше интересно и беше супер хаотично, защото никога не сме присъствали на такова нещо, на което на една сцена имаш изключително малко място, се смениш с някакви хора, имаш преди нас някакви словаци, които бяха с някакви китари. Беше някакъв уникален хаос, за 7 минути трябваше да качиме грамофони, миксери, да се подготвим. Да, якото е, че всичко започваше на време. Това беше много, това винаги е, нали, за разлика от нашата сцена, нали, когато кажеш 10 и започнеш от 2.5 някакси. И когато кажеш 20 минути, правиш час и 20 минути. Да, също. Да, и там общо взето всичко течеше. Много добре беше. То няма как да не е така на такива големи места. А добре, извън, нали, хедлайнерите, които кажеш, европейските представители само славянски народи ли бяха? Защото да тук казваш... Не, има немци, има винаги много, има французи, има UK, от UK сцената канат много хора. Те си имат... Общо взето са разпределили някакви хора, които букват имена от, нали, примерно някой от Западна Европа, другите от Източна, които къде са най-ново, защото и публиката е най-много, примерно чехи, словаци и поляци, там има най-ново логично, където сцените са огромни и са много сериозни. И един за щатите, и тази година за първи път имаш човек, който можеше да покани група от България и така. Добре, кажи ми за Македония тогава аз, с моята заблуда. Македония са едни... Много наши хора, които са все едно, те си като нас, които ме се познавали до сега само задочно и общо взето от 5-6 години се каним да отидеме, те се канат да идват и сега направиха това хубавото, което те вече общо взето за, мисля, за 4 години вадат третия албум и сега беше промоцията на този албум в техния роден град Струмица. Дивизия се казва групата, иначе Кис Кинов се казва човека, който им прави инструменталите, който обзето седи за целият проект. Иначе са 5 човека като група и Kinder има едното MC, Хроника другото, сега не съм сигурен точно как се казва другите. Бандите единия, който мисля, вече някъде живее в Германия, не успя да бъде на промото си в Струмица и супер е. Супер беше. Много добре се изкарахме, бяхме с Нърв, Прим и Трашер от Soul Code Crew. Направихме 30-минутни такива DJ, Beatbox, MC сетче и хората за наша изненада изключително се изкефиха. Беше пълно и беше супер. Партер ще направите ли? Ще слуша до отлите насам. Имаме идея с Ицо да ги поканим на Градски легенди, което е концепция, която с него си направихме преди известно време, когато направихме първите градски легенди, също бях преди доста време. Преди 3 години? Да, защото, нали, сега започнахме някакси да го направим като концептуално да има 1, 2, 3, но първите всъщност, нали, хората, ако помнат, имаше един клуб 4 стаи, се каже София, който в момента е нещо продават кюфтета там. Там беше първото с, нали, идеята беше да има 3 диджей на 4 грамофона и 3 MC-та.
И сега решихме просто да го направим като серия. И първите две се получиха супер, третото ще бъде на 9 декември с Knockout, MDB, да, и Атила. И може би мислиме да ги поканим, да, смисъл, те писват се наистина, правят точно такъв тип музика и интересно как ще ги приема. Аз не съм виждал много българската публика, виждал съм на Green Out как реагират в Пловдив. Не беше ли добре? Не, беше добре, беше супер. Но не беше нещо, не знам, просто трябва да ще видим. Сигурно ще направим. Много як между другото, аз даже на правим, да, много да. Як албум. Не е лош, да. Супер як. Но на Дивизия препоръчвам на всички да си го вземат. Много добре, много добре се справи момчета и якото е, че са от Струмица, нали, не са от Скопие или от Велес, от някои от големите градове. Хора от град с 40 000 човека правят нещо, което си заслужава за тази сцена, в която... Да, но да успеете да ги докарате да ги видят хората. О, да, сигурно ще се случи. Ще видим, ако не, да, сега, пълно там. Със сигурно ще се случи, просто ще видим кога, в какъв момент и дали ще бъде, нали, точно така концепция да ги докараме на градски легенди или нещо друго да направим заедно с тях. Но сигурно ще направим. И сега ще направим с вас заедно една пауза, ще им дадем кюфтета в 400 и после ще положим.